Какво означава да си спортист? Да си зависим? Да си слаб? Да си болен. Да имаш надмощие. Да вкусиш от успеха достатъчно, за да те опияни. Да минеш през ада. Да си обсебен от целите си, до такава степен, че нищо друго няма значение за теб. След това идва разочарованието. Страхът, че не даваш достатъчно. Че губиш. Че не си достатъчно добър. Искаш още. Даваш още, но никога не е достатъчно. Амбициите ти са ненаситни. Идва момент, в който няма какво повече да дадеш. В който си на върха. Но все още чувстваш празнина и малоценност. Тогава се чудиш какъв е смисъла. И си казваш: ами сега? Какво?